Здравейте, приятели! Днес сме на гости на MM Solutions, където ще се срещнем с нашите студенти Мартин Понев и Филип Колев, които вече работят тук, и с HR-а на компанията София Медникарова. Здравейте на всички! Здравейте! Много благодарим за гостоприемството. Към София искам да се обърна първо. Дали можеш да ни разкажеш с какво точно се занимавате тук, кои са някои от по-големите ви проекти? Благодаря. Добре дошли в MM Solutions. Радвам се да се видим в по-неформална обстановка на гости при нас. А за MM Solutions с удоволствие ще разкажа повече. Ние сме българска софтуерна компания с почти 15 годишен опит в областта на разработването на софтуер за камери на мобилни устройства. Историята ни е доста интересна. В началото сме се занимавали с камери за фотоапарати. Но по стечение на обстоятелствата сме насочили дейността си към камери на мобилни устройства. Мобилни устройства, разбирайте, предимно смартфони, също така и букридери, таблети, и навигационни системи и също всякакъв вид устройства, доста нашумяли напоследък, в които може да бъде имплементирана камера. В нашата компания се разработва софтуера за тези камери. Също така правиме и други дейности, свързани с техническа документация, качество на крайното изображение, подобряване качеството на крайното изображение. Имаме и технически съпорт към доста голями и сериозни наши клиенти. Тоест имаме разнообразни дейности в компанията. За проектите, за съжаление, не мога да ви разкажа много, тъй като работим с международни компании от световен мащаб с значими проекти, които предстоят да излезнат на пазара. Тоест, при нас конфиденциалността е от високо ниво и за съжаление не мога да ви разкажа подробно за някои от новите ни проекти, но ви уверявам, че са доста интересни. Относно профила на нашите служители, бих искала да ви разкажа малко повече. Характерно за нас са служители с инженерно образование, специалисти в областта на embedded програмирането, програмисти с C език за програмиране. Оказва се, че този език не е много атрактивен за по-младите студенти и съответно хора, които искат да се занимават с програмирането, поради което срещаме трудности с подбора на нови служители. В тази връзка се обърнахме към софтуерния университет в края на миналата година и инициирахме курс по C. Курсът премина успешно, в резултат на което имаме нови служители, които са и днешните ни гости, ваши гости. И така, всъщност, съвместната ни работа с софтуерния университет стартира. Продължаваме да имаме нови проекти, свързани с обучителни програми. Да, страхотно, много интересни проекти. Въобще благодарим, че ни разказа толкова подробно. Фил, Мартин, разкажете и вие как се чувствате тук, с какво се занимавате всъщност в момента? Ами в момента ние всъщност сме още в обучителен период и един вид навлизаме в реално навътре в нещата, в технологиите, които се използват от фирмата. Както София спомена, работим по изключително интересни вълнуващи проекти и за мен е много яко всъщност да знаеш, че работиш по нещо, което те първа предстои да излезе и да се използва от целия свят. Да. И на мен много ми харесва и с удоволствие идвам на работа и се обучавам. Супер, Филти! Единственото неприятно е, че не може да се похвалим за тия готини неща, защото, както София спомена, подписахме Non-Disclosure Agreement, защото това са важни проекти, конфиденциалността е на високо ниво. Добре се чувствам, продължавам да уча това, което правя всъщност 2 години в софтуни вече. Предстои ни утре тест да направим, т.е. периодично ще бъдем оценявани, да видим докъде сме стигнали, дали нещо ни трябва, дали имаме някакви пропуски. И всъщност за да видим как продължаваме напред пътя на развитието си във фирмата. Тоест нещо страшно вдъхновяващо, ново, различно и сте супер доволни. Да. Много се радваме за вас. Как се чувствате като част от голямото семейство на MM Solutions? Ами,
аз съм изключително доволен. Колегите са много готини. Можеш да научиш много от тях. Някои от тях са, имат изключително голям опит. От дълго време са във фирмата. Отзивчиви са. Ако имаш въпрос, по който можеш да го зададеш, те ти отговарят. Обстановката е сплутена. Сутрин разговаряме си в кухнята, докато си пием кафето или чая. И буквално сме като едно семейство и на мен това много ми харесва. Супер, Филти! На мен това, което ми направи впечатление, е, че постоянно има движение тук. И основна част от това е, по-опитните служители помагат на по-неопитните. Което за един нов служител е много важно, особено в сфера, с която не се изблъсква преди, както аз и Мартин. И това е много важно и част от много фактори, които всъщност ме карат да се чувствам добре тук. Супер! А какво бихте пожелали на студентите от Софтуни, които те първо ще поемат по вашия път? Пожелавам им да не се отказват, когато срещнат трудности, да постигнат целите си, трябва да бъдат много упорити и да знаят, че щом им е трудно, значи са тръгнали по правилния път. Да, така е. Фил, ти нещо искаш ли да пожелаш? Да, аз като бивш лектор се присъединявам напълно към думите на Мартин. Ученето е важно. Човек трябва да продължава да учи през целия си живот. Това е философията на Софтуни и продължавам и тук да я прилагам на новата работа. Да продължавам, пожелавам на всички да продължават да учат и да не се отказват. Много ви благодаря за отговорите, че споделихте с нас вашите истории и опита си тук. И пожелавам ви успех! Благодаря си! Yeah.